чакай, то няма никой. Чакай да се сетим. Няма да правим репетиция на сцената. Нещо. То най-интересно е, най-интересно е спонтанното. Той ще да каже някой. Кой е бача му? Лъчко. Той е по-голям. А що не го знам, Лъчко? Ама Венко, ти помниш ли баба Дока? Дали тя имаше един, аз не го помня нейния мъж. Майка казва Гаго, Мити ли се казва той? Гаго. Чичуенио, не Чичуенио, брат на Леля Дока. Чичуенио Димов е брат на Леля Дока. А пък Леля Дока имаше, който аз не го помня. Гаго, Мити, мисля, че казва тя. Къде се живее? Последната къща до чешмята. Последната къща до чешмята. На Мити Дъртила. А, тъй? Да, ама на Савката. На Савката, баща. Да. Той Саве е или Бай Мити баща ли на Саве? Бай Мити баща на Саве. Да. Да, да. Те е последната къща. Да, да, най-последната къща. Яна... Долу живее. Много кой? Ти е не живееше до Бала Цвята. Не го помня много. Знам само, че къщата беше като минаваш, да и на един черен път, и така на надолу слизаше. Да, малко на надолу. Ето виж. Малката уличка нашата Бала Цвята надолу. Да, да, Бала Цвята надолу и среща тяхната къща. Да. Много разбран, добър. Аз там съм пораснал, бе. Не, Байтанас беше по-особен. Да, да, да. Байтанас е... Той... Жената баща, дядо и дядо Петър, той беше малко, те бях. Да, да, той обичаше дядо ми политика и там като духа това духало се събират мъжети и все за политика говориха. Ама дядо беше сталинист. Аз му изрових един ден едни документи. Сталин, Димитров там. Той малко такива идеи, да. Такива идеи. Не е било лошо. То като идеология... Той нещо не то е не е лошо. Лошо. Идеология... Но после е изкривено, бе. Човешката, човешкият фактор го изкривява. Иначе да. На теория е добре, ама... То като замисъл, всяко едно нещо в началото всеки смята, че е добро. Така е. Но после като живите се изкривява и да не се прави той, mm-hmm. което трябва да се прави. Mm-hmm. Най-лошото, че изпразнахме селата. Няма, нямаме хора в селата. 50 семейства от България бяхме... У Испания в едно градче 10 000, 50 семейства. Ми, да. И всички с по две, с по три деца, които са, има някои от тях са отишли с памперсите там. Да. А има които, нали, първи клас, на 4-5 годишно или пък на по-големичко, по-малко, завършили там, там се реализират, там се изкарва образованието и тъй нататък. Фирми отворени и апартаменти накупувани. Пътя на обратно много труден. Той вече не е българин. Той може да е българин, но пътя на обратно е труден също. Това е нова емиграция. Да, бе, идеално, апартаменти имат, всичко има. Ще си дойде ли? Няма да се върне никога. Само на гости каза си идва. Държавата в Испания даваше право да си, които са семейни, да си вземат жилища. И хубави жилища. Нови, първи собственици. 40 000, да. От които ти ги опрощава, нали? Да си купиш там какво ще си купиш. Иначе по 160 000 бяха. И си работиш с годините и си плащаш. Имаш право на всичко. Там си бял човек. Като Испания държава няма никъде по света.